Здравейте на всички, аз съм Стефан, съм главен редактор на българския сайт на Poker News. Хубаво да кажа за мене, играя покер от около 4 години, така започна да играя предимно в интернет, реално това в момента ми е първият турнир, който играя на живо. И така за сега се представям добре, не се въвличам в много ръце, в които няма смисъл да участвам, играя по-пасивничко, играчите на масата са така не много добри, но изчаквам си подходящите моменти, за да си направя хубава атака. Какво те привлече в играта? Ами, привлече ме, че като цяло от малък се занимавам с карти, играл съм доста различни видове игри и така както се запалих от началото, още почнах да се справям добре, играта ми върви и мисля, че имам доста голям шанс да стигна напред в големите турнири, след като почна да участвам по-редовно. Покера като спорт, има ли бъдеще в България? Ами, опитваме се да направим така, че да има. За сега бавно вървят нещата. Трудно е доста, но мисля, че има почва това да се развие и ще продължаваме да работим в тази посока. Турнира вече се провежда 2 години. Как го оценяваш? Ами, оценявам го, че въпреки всичко се представяме на някакво ниво, макар и не каквото си представяхме, че ще бъде, но ще продължаваме да работим и със сигурност до година нещата ще са доста по-добри, отколкото са в момента. Каква степен спомага за развитието на покера? Ами спомага до това, че като цяло няма много турнири и целта му е като цяло да популяризира играта, за да могат повече хора да научат за нея и да разберат, че това не е една проста игра на карти, а се изисква доста умения и мисля, че този турнир ще продължава да популяризира играта и за бъдеще. Се надяваме, че ще има повече такива в нашата страна. Вариант на покер е по-добър, турнирния или просто кеш игрите? Ами зависи, всеки си има предпочитания. Аз лично предпочитам турнирния покер, защото се представям доста по-добре на турнирните маси, но има си добри кеш играчи в България и то не е малко, дори в момента са повече от турнирните. Но като цяло аз мисля, че турнирната игра е по-интересна, покрай нея се завърта по-голям интерес и медии и така нататък. Мисля, че и турнирната игра е доста по-интересна и завладяваща от кеш играта. От двете разновидности на покер, уменията играят по-голяма роля? Със сигурност уменията в дългосрочен план играят доста по-голяма роля, защото слабите играчи продължават да се връщат на масите, да се опитват да победят по-професионалните, чакайки така в кавички късмета да им дойде. Но в дългосрочен план това не се получава, защото просто нямат опит и продължават да си играят чакайки късмета, като професионалните играчи успяват да ги разчитат и съответно да ги побеждават доста пъти поред. Възможно ли е късмета да изиграе решаваща роля в някоя ръка? Възможно е, разбира се, има го и този момент, все пак играта не е на 100% на умения. Има ситуации, в които се получава така, че късмета изиграва лоша шега и на по-добрите играчи, но пак казвам, това се случва доста по-рядко и в дългосрочен план един професионален играч винаги ще стига напред и ще се представя добре. За сегашния турнир до този момент доволен ли си от играта си и какво очакваш до края на деня? За сега съм доволен от играта. Играта върви меко. Мисля, че ще стигна напред в турнира, въпреки че нямам достатъчно чипове в момента, но чакам си удобна ситуация, в която да събера чипове и мисля, че за сега нещата са добре.